Предполагам, че по-голям процент от моите зрители знаят кой е Юрий Гагарин, а много по-малък процент знаят кой е Гордън Купър. И още по-малък процент знаят какво е споделил той след като се е върнал на Земята. Днес в този видеоклип, приятели, ще ви съобщя шокиращи изказвания от астронавтът Гордън Купър, които не сте ги чували. Аз съм Айхан Фая, приятели. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че този видеоклип ви е бил образователен, ценен и информативен, бих ви помолил от сърце и душа за един лайк, един коментар и ако желаете да получавате уведомления за моите нови видеоклипове, то абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане. Изследването на космоса е важна част от световната история, която е започнала от 1961 година и от тогава насам се изпращат астронавти в космоса, за да извършат изследвания, да правят снимки, да записват странни явления, но се знае, че широката общественост знае далеч не за всичко, което се случва в далечното и тъмно пространство. Какви са тайните, които крие космоса? С вас е Айхан Фая и днес в този видеоклип ще споделя с вас историята на завърналият се астронавт на НАСА, който е споделил какво всъщност е видял там. Предистория. Както вероятно знаете, през 50-те години започва известната космическа надпревара между СССР и САЩ. Всъщност тя се изразявала в съперничеството на две страни в областта на космическите изследвания. Космическата надпревара е продължила около 20 години и бе белязана от много значими събития, включително изстрелвания на спътници, полети в космоса както на хора, така и на животни. Първото постижение е постигнато от Съветският съюз през 1957 година, когато първият спътник е изстрелян в орбита на Земята на 4 октомври. Този космически кораб се е наричал Спутник 1. След още 4 години се е случило едно от най-важните събития в цялата история на човечеството. Съветският космонавт Юрий Гагарин е станал първият човек, посетил космоса. Това се е случило на 12 април 1961 година, когато Гагарин е влязъл в земната орбита на космическия кораб Восток 1, който е направил една революция около нашата планета. Естествено, американците е трябвало да отговорят по някакъв начин и така, по-малко от месец след успеха на Гагарин, те са изстреляли първият си човек в космоса. Това е Алън Шепард, астронавт, който на 5 май 1961 година извършва първият суборбитален полет. Въпреки че не е успял да влезе в земната орбита, той се е издигнал на височина от около 187 км и според класификацията на Международната федерация по аеронавтика, космосът започва на височина от 100 км над морското равнище. Така или иначе, в последствие американците едва започнаха да набират скорост и да подготвят нови полети. Героят на моят нов видеоклип се е подготвил именно за един от тях. Гордън Купър. Днескашният герой се казва Гордън Купър, американски астронавт и най-младият от първият отряд астронавти на САЩ. Той е роден през 27 година в щата Оклахома. Между 40-те и 50-те години Купър служил във военно-въздушните сили на САЩ, където е бил пилот. Прави впечатление, че първият странен инцидент с Купър се е случил именно тогава, когато той е бил пилот, а не астронавт. През 1951 година, когато Купър е летял заедно с други пилоти, според собствените му думи е видял огромен брой летящи чинии високо в небето, които са му напомняли за цяла армия или армада от НЛО кораби. По-късно Купър е споделил следното за тази случка. Видяхме група неизвестни обекти, летящи над базата. В продължение на ден и половина редица големи неидентифицирани обекти прелитаха над базата в посока от изток на запад. Решихме да изпратим бойци, които да наблюдават явлението. Беше трудно да се оценят размерите им, но те изглеждаха като лищовидни или по-точно двойни чинийки. Опитахме се да ги прихванем, но не успяхме да се приближим достатъчно. Те бяха много по-бързи от нашите изтребители и летяха много по-високо. Обектите се движеха с свръхзвукова скорост и моето впечатление беше, че те са способни да постигнат тази скорост за секунди. Никога не съм вярвал, че това може да е съветска или американска технология. Сега съм убеден, че те са от извънземен произход. По-късно открихме, че Съветският съюз не са успели да създадат подобен самолет с такива полетни характеристики. Второто наблюдение на предполагаемото НЛО от Купър се е случило 6 години по-късно, през 1957 година, в военновъздушната база Едуардс,
Калифорния е било много по-впечатляващо. Астронавтът е снимал НЛО, който е кацнал на тази база. Купър е споделил: бях ръководител на проекта за редица програми за въздушни тестове, които се проведаха в окръга на Сухото езеро в Мохаве, Едуардс. Направихме прецизни кацания и записахме резултатите. Екип от фотографи от военно-въздушните сили на САЩ са записали кацанията с видеокамери за по-късен анализ. Веднъж моите колеги хукнаха към кабинета ми и заявиха, че летяща чиния току-що е прелетяла над главите им. НЛО кораба е изстрелял 3 опори и е каснал в окръга на езерото. Те взеха камерите и се придвижиха по-близо до обекта, за да го заснимат. Когато бяха много близо до кораба, той се е издигнал, опорите за кацане са изчезнали, след което НЛО кораба много бързо се е изстрелял в небето. Гледах филми с кацане на НЛО и знам официалната форма за представяне на инцидента. Когато докладвах за случая, бях изпратен на по-високи позиции. Ръководството ме помоли да стегна своята чанта. Разбира се, всичко това е било странно, но още по-загадъчни неща са се случили с Купър, когато той вече е станал астронавт. Меркюри 9. Меркюри 9 това е последен пилотиран космически полет на Меркурий по едноименната програма на НАСА. Орбиталният полет е извършен именно от Купър и това се е случило през месец май 1963 година. Преди полета на Купър е била поставена задача. Той е трябвало да се качи на совалката Файт 7 и успешно да влезе в земната орбита и да наблюдава ефектите на нулевата гравитация. Освен това, пилотът е получил още една важна задача. Купър е трябвало да направи много снимки на Земята и той перфектно се е справил с тази задача. Снимките, направени от него, са достигнали до 5000. Снимки на Земята от различни точки на орбита. По време на полета Купър е обикалял Земята в космически кръг и изведнъж е видял някакъв зелен обект, летящ в космоса над Австралия. Както самият космонавт е споделил, тогава той най-вероятно е срещнал НЛО. Впоследствие НАСА са забранили на пресата да обсъжда този инцидент, свързан с Купър. Освен това, с помощта на специално оборудване, астронавтът е успял да фиксира местоположението на определените странни обекти по целия свят, но едва ли те биха могли да принадлежат на Съветския съюз. Заслужава да се отбележи, че Купър е идентифицирал извънземна активност в района на Карибско море. Купър е забелязал останките от потънали кораби на дъното на Карибите от орбита. Впоследствие Купър тайно е събирал подобни данни и ги е добавил в своят архив, който по-късно той е нарекал файловете на Купър. Пред това той не е съобщил за това на НАСА. Астронавтът е търсил следи от НЛО и други интересни неща на Земята и всъщност е съставил своеобразна карта на ненамерените съкровища. Допълнителни разследвания. През 2004 година Гордън Купър е починал в Калифорния на 77 годишна възраст. Малко преди смъртта си, астронавтът е предал файловете на своят приятел Дарън Миклош, ловецът на съкровища. Миклош е използвал картите и записките, създадени от близкият му приятел Гордън Купър, за да идентифицира магнитните аномалии и да намери останките от самото корабокрушение в Карибите. Изучавайки картите на Купър, Миклош е установил, че едно от местата е обозначено по различен начин от останалите. Не е идентифицирано като корабокрушение, а като неидентифициран обект. След като се е отправил на дъното на океана, той осъзнава какво точно е объркал астронавта. Това наистина не са останки на кораб, поне наземен кораб. Това е било някакъв неразбираем обект, който е бил дълъг около 1500 метра. От всички страни на кораба е имало странни издатини с размер на оръдие на боен кораб. Самият Миклош е сигурен, че това определено не е потънал морски кораб, тъй като обектът е бил твърде голям. Дарън заявил, че никога преди не е виждал нещо подобно. Впоследствие Миклош е споделил, че информацията е недостатъчна и едно спускане под водата определено не е достатъчно. Затова възнамерява да продължи изследванията, за да разкрие тайната на потъналият гигант. Самото спускане и изследване на морското дъно от Миклош са включени във филма Съкровището на Купър, който е показан по Discovery Channel. Освен това, Миклош заедно с други участници в проекта са открили още една интересна находка на морското дъно в Карибско море. Огромна котва, която може да принадлежи на самият Христофор Колумб. Котвата е датирала между 1492 и 1550 година. Теглото му е било около 600 кг, а формата му и факта, че е принадлежал на кораб с тегло не повече от 300 тона, е позволило да се припише на ерата на Колумб. Фактът, че котвата е намерена с помощта на данните на Купър, датира от епохата на Колумб, се потвърждава и от други интересни находки от експедицията, например керамични парчета с тъмносин цвят и кораб направен
направен в Майорка. Свидетелстват, че корабът е бил испански, като този на Колумб. Освен това, железните и бронзовите корабни пирони, намерени заедно с котвата, са идентични с други пирони, използвани в корабостроението в края на 15 век. Като още едно доказателство за изследователите водят чупените анкерни пръстени. Те са дали основания да се смята, че корабът очевидно е бил освободен от котвата. Точно това се е случило с един от корабите на Колумб по време на плаване през 1500 година. Миклош е убеден, че откритията в експедицията могат да доведат директно до самият потънал кораб на Колумб, флагманският кораб Санта Мария, защото, както знаете, корабът на европейският откривател на Америка все още не е намерен. Последни думи. Обобщавайки горе казаното, можем да заключим следното. Гордън Купър е бил един от малкото астронавти на НАСА и всъщност световните астронавти като цяло, които напълно са вярвали в съществуването на НЛО. Според самият Купър, той се е сблъсквал с различни НЛО кораби и всяка среща е била уникална по своят си начин. Със сигурност не е известно какво точно е видял Купър. Самият астронавт обаче е вярвал, че НЛО срещите му са реални. До смъртта си той остава привърженик на съществуването на извънземни и също така заявява, че много страни умишлено мълчат и крият информации за НЛО корабите, за да избегнат масовата паника от страна на човечеството. Купър е направил голям принос за развитието на историческата наука и археология. Данните, получени от него за космоса, вече са от полза за научната общност и са помогнали за намирането на важни артефакти. Възможно е по-нататъчно проучване на откритията в Карибите да позволят на изследователите да се натъкнат на още по-важни неща. Ако това се случи, тогава ще трябва да благодарим не само на самите учени, но и на изключителният американски пилот Гордън Купър. Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие да общувам с вас или по-точно да виждам какво мислите вие за моите нови видеоклипове. Аз бях Айхан Инфайна, приятели. Благодаря ви за отделеното време. Ако сте за първи път в канала ми, искам да ви уверя, че в моят канал има много качени видеоклипове и преспокойно може да ги гледате. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове.